Всеки ден стотици хиляди кандидати за книжка изучават правилата за движение. Всеки ден стотици хиляди шофьори ги нарушават. Обикновено си мислим, че Господ ни е навигатор, а правилата, те не са за нас. И така, докато лошото не ни се случи. Момиченцето е с опасност за живота. Сега го оперират. Само се моли да оживее. Деян е на 34 години, женен, баща на едно дете. Шофьор е от 14 години. Има издадени 8 наказателни постановления за различни нарушения. Причинил е 2 леки пътно-транспортни происшествия, при които няма пострадали хора. До днес. Непознаването и неспазването на правилата за движение всяка година отнема живота на близо 1000 и ранява тежко още 10 000 българи. Това се равнява на един средно голям български град, като Несебър. Само днес повече от 30 души ще пострадат заради ниската ни култура на шофиране. Айде, карайте ги тия коли, бе. Айде, бе. Айде, още един полицай служете легнал. Малко са. Още 2 служете тук. Айде, точно ще изчакаш малко сега. Тия пенсии като ги... Всяка година на пешеходна пътека загиват десетки българи, а общият брой на загиналите през 2010 година пешеходци е 174 човека. Това е повече от 20% от всички загинали на пътя. Айде, шестици да донесеш до вечера, чули? Да. Айде, майкото посичаш. Моля те, служи си колана. Много ще ми помогна този колан, като се изсили някой с 200. Водачите и пътниците на моторни превозни средства, когато са в движение, използват обезопасителните колани, с които моторните превозни средства са оборудвани. Член 137, Закон за движението по пътищата. Водач, който не изпълнява задължението за използване на предпазен колан, се наказва с глоба от 50 лева и отнемане на 8 контролни точки. Подобна небрежност може да доведе до тежки травми или смърт. Айде, бе, братче, бе, айде, бе. Може и така на червено? Аз ако трябва да чакам всички светофари, ще стигнем утре. Водач, който преминава при сигнал на светофара, който не разрешава преминаването, се наказва с глоба 50 лева и отнемане на 8 контролни точки. Член 183, алинея 4. Но по-страшното е, че преминаването на червен светофар може да доведе до тежко нараняване или смърт. Има пътища на въздействие човек да знае, че когато иска да мине, преди другия може да се срещне с него, а не просто да надхитри сигнала, червения, да надхитри знака, защото за този знак, за този сигнал може да има друг участник в движението. Да, пътувам. Да, знам, бе, минавам да оставя жена ми. Знам, че закъснявам, бе, бързам колкото мога. И за какво ти го купих това хендсфри?
На водача на моторно превозно средство е забранено да използва мобилен телефон по време на управление на превозното средство, освен при наличие на устройство, позволяващо използването на телефона без участие на ръцете му. Глоба 50 лева. При нарушена концентрация възникващите опасности се обработват с закъснение от човешкия мозък, а дори 1 секунда забавяне може да има фатални последствия. Обърнете внимание, за 1 секунда забавяне автомобилът изминава 14 метра при 50 км в час, 25 метра при 90 км в час и 36 метра при над 130 км в час. За щастие, тук всичко се разминава без происшествие. Но отнетото предимство е причина за огромен брой катастрофи. През 2010 година поради отнемане на предимство са регистрирани 898 пътно-транспортни происшествия, в резултат на което са пострадали 1229 души, 58 загинали, 1171 ранени. Айде, и карай по-внимателно, моля те. При градски условия на водача на пътно-транспортно средство е забранено да превишава скоростта от 50 км в час. Глоба от 50 до 300 лева. Възможни последствия – тежка травма или смърт. Аз днес оперирах един млад човек, който вози се в таксито, с таксито спира се, той прас, удра се в предната седалка и си щупва носа. Тук целият е накървавен, може би ще му останат някакви бели. Сега той мъж се едно, че е бил надоел, нали? Но носът, това е една тежка травма, която трябва да се коригира, защото не е само външния вид, че ще остане с крив носа, но него трябва да му се възстанови и дишането. Това са главно лицевите травми, при което могат да бъдат много тежки, могат да имат нараняване на лицето с образяване, изчупване на носа, вбиване на носните кости навътре, щупване на челюстите, горна, долна, нараняване на очите и така нататък. Това е всъщност, което идва при мен. Останалите, когато са комбинирани, когато са тежки черепно-мозъчни травми, те вече отиват към неврохирургията. Ако Деян спазваше правилата за движение, ако имаше отговорно поведение на пътя и се движеше с разрешените 50 км в час, то той щеше да спре тук. Това обаче не се случи. Все пак аз имах късмет. Детето, което блъснах, оживя и сега се възстановява. Никога не съм си мислил, че ще ми се случи нещо такова. Лошото, че трябваше да стане точно това, за да осъзнае, че правилата са за това, за да се спазват. Просто безразсъдното шофиране може да ни превърне в убийци. Ако тъкмо се учиш да изпреварваш, ако си шофьор от 20 години, ако си пешеходец или пък само се возиш, спазвай правилата за движение, защото по всички пътища на този свят животът е с предимство.